Лудогорец 2 записа убедителна победа с 4-1 над Ботев Враца. Матчът от 12-я кръг на първенството във втора професионална футболна лига се игра на стадион Гнездо на Орли. През първото по време двата отбора не успяха да стигнат до попадение и се оттеглиха за почивка при нулево равенство. Домакините бяха включили в състава си и трима футболисти от първия отбор – Георги Терзиев, Жуниор Кишадай, подписалият нов договор с клуба Мисиджан, който влезе като резерва в 60-та минута. Именно с две бързи попадения бразилецът Кишада стопи надеждата на гостите след почивката. Той бе точен в 49-та и 54-та минути. Пет минути по-късно Денислав Александров направи преднината на разграчани класическа. В 68-та минута Венцислав Керчев заби четвъртото попадение в мрежата на Ботев. В 81-та минута отново той си отбеляза автогол за крайното 4-1. Така тимът от Разград прекъсна поредицата от 9 мача на Ботев без загуба. Врачани не успяха да се възползват от загубата на лидера Локомотив София и да оглавят класирането. Разликата от една точка между двата отбора се запазва, но с 24 пункта, колкото имат момчетата на Сашо Ангелов, вече и тимът на Царско село. Утре отборът на Ботев Враца гостува в София на ЦСКА в матч от осми на финалите от турнира за Купата на България. Двобоят започва от 18 часа на стадион Българска армия и ще бъде предаван пряко по телевизията, която държи правата за срещите от професионалния футбол.